Маракуя, авокадо и помело са включени в зимното меню на животните в зоопарка в Айтос. Тропическите плодове са много полезни и чрез тях те могат да набавят нужните им витамини през зимата, казват ветеринарните лекари. Сочните плодове се доставят от големите вериги магазини, които дават бракуваната си стока. Плодовете и зеленчуците са включени в дажбата на животните през цялата година. Те са различни в зависимост от сезона. Сега е зимен сезон, вече по-атрактивни са екзотичните плодове, които растат в южните за нам страни. Предимно плодовете тук са в дажбите на мечките, на маймуните, миещото мече, част от фазаните и птиците, и те всяко за себе си обича някои. А зеленчуците отиват при другите щрауси, лами, при живните животни, те пък се изхранват с този вид. Но това не е основната храна, нали? Те служат като част от дажбата само, да набавят нужното количество витамини, минерали. Специални грижи се полагат за топлолюбивите животни в зоопарка. Маймуните и възрастната пума Иван се отопляват денонощно с печки на дърва. Както видяхте, така излизат само за малко да похапнат и влизат във вътрешните помещения, дори сами си затварят и вратичките да им е топло. Трите мечки се хранят малко по-рядко от обикновено и са станали лениви, но и този сезон не са заспали зимен сън. Техните клетки са ремонтирани основно, след като през миналото лято оттам избяга 3-годишно мече. След поредица от неуспешни опити да бъде хванато живо, се наложи да бъде застреляно.